Здравейте YouTube, аз съм Агофре и днес ще снимам в един новия сервер на Minecraft. Така, нека да ви запозная с всичките му ларпата. Първо е ларп спаун и... Опс. Май ще има event. Тап. Или пълпа. Както и да е. Няма да участвам. Така. Нека да ви запозная с ларпата. Ларп Blue Team. Само ще ви покажа на Blue Team, той има и Red Team, но те са еднакви. Сега ще ви покажа. Влизате ето тук. Така. И... О, яко да е. Както да е. Избирате с какъв. Да речем, аз съм такъв. И те ви хвърлят айтемито, но аз вече ги имам. Опс, извинете. Така. Това и там после се биете. Добре, да искам да изляза. Така. Нека да ви запозная с другия ларп. Ларп Event, там където има евенти, до сега имаше, но за жалост не можах да снимам, откъде мислите, че имам такива айтеми. Тук или хвърляте, или ги пръскат от честовете. Така, ларп портали. Така. Тук са порталите. Само за сега един е готов, другите още не са готови и то е за PvP. Сега ще отидем на PvP. Ето тук се бием, нали минаваме там и се бием. Така. И на Warp Red Team, нека да ви го покажа. Тук си избирате когато сте готови, понеже аз вече го бях натиснал. Избирате там, натискате Raid бутона и се биете. И това беше от мен, довиждане.